Продължава още от деня с Лейла Халет. Тя е вече тук в студиото. Това е първата жена в света, която е отвлякла самолет и полковника от резерва Славчо Велков, антитерорист. С превода ще ни помага Кирил Джуров. Вие говорете и на микрофона, защото и аз трябва да ви чувам. Защото да, така, като говорите, аз няма да чувам и няма да знам изобщо да, какво... На арабски ще говоря на ухо, а иначе... Да, иначе да, на български... На микрофона, добре, да, на микрофона. Да. Благодаря ви. Здравейте, добре дошли в България. Щом сте тук в студиото на Още от деня, означава ли това, че никой на света вече не ви издирва за нищо? شكرا جزيلا لكم على استضافتي في بلد صديق للشعب الفلسطيني. Благодаря ви много за вашето гостоприемство в един в една страна, която смятам за приятел на българския народ, на палестинския народ, извинете ме. لقد تخرج من هذا البلد وعلى حساب حكومتكم وشعبكم العديد من الاطباء والمهندسين والمحامين وغيرهم ممن درسوا في هذا البلد العزيز. Редица лекари, инженери, адвокати са завършили във ваши университети на издръжката на българската държава, за което сме ви благодарни. ويسعدني ان اكون على تلفزيونكم لاتحدث اليكم والى الشعب البلغاري العزيز. За мен е щастие да съм тук пред зрителите на вашата телевизия, за да им отговоря. Добре, انا مطلوبه فقط ل إسرائيل وللولايات المتحدة الأمريكية. Единствените, които ме издирват в момента, са Израел и Съединените американски щати. Ето, това търсих аз като отговор. Сега да кажа нашите зрители, вие сте член на Народния фронт за освобождение на Палестина. Били сте депутат в Палестинския национален съвет. Списание Таймс ви нарича момичето от корицата за палестинци. Ставате световно известна след участие в поредица от отвличане на пътнически самолети в периода 69-70, организирани от Народен фронт за освобождение на Палестина. Казвам го това, защото днес проследих едно ваше интервю за Южноафриканска телевизия, където ви изписаха Freedom Fighter, да кажа на зрителите, борец за свобода. Каква е разликата между един борец за свобода и между терорист, както ви наричат в Израел и в Съединените американски щати, може би и в много други градове, и села, и държави? الإرهابيون هم الذين يشعلون الحروب. الإرهابيون هم الذين يحتلون بلادا أخرى. هؤلاء هم الإرهابيون. أما المناضلون من أجل الحرية فهم الناس الذين يواجهون هذا الاحتلال وهذا الإرهاب وخاصة إرهاب الدولة. Всъщност, истинските терористи, това са хората, които запалват фитила на войната, които окупират чужди страни, а борците за свобода са тези, които се борят с тези хора за освобождаването на своите страни. وهناك فرق ما بين المناضلين من أجل الحرية لأنهم يناضلون من أجل الإنسانية ومن أجل مستقبل واعد ومستقبل مشرق لأجيال بينما المحتلون هم الإرهابيون الحقيقيون الذين يريدون أن يحجزوا تطورنا وحريتنا وإنسانيتنا. Всъщност, борците за свобода са тези, които се борят за освобождаването на собствените си територии, както и за цялото човечество, в името на едно по-добро бъдеще за човечеството и на справедливостта. Добре, обаче, възможно ли е това да се случва, ето тук имаме една снимка от вашата младост, с актове, наречени терористически, от които загиват невинни хора? Само да продължа, понеже каза и нещо друго госпожата. А терористите са тези, които окупират чужди територии и които всъщност потискат правата и свободите на тези хора, на борците за свобода. Да повторя ли въпрос или го разбрах? Не, няма нужда. وهل يمكن تحقيق هذه الحرية وهذه المناضلة عن طريق الوسائل الإرهابية كما يسمون البعض عن طريق السلاح؟ مقاومة الشعوب مقاومة مشروعة وهي حق لهم.
Съпротивата на народите е една законна съпротива, тя е тяхно право. وفي ميثاق الأمم المتحدة هناك بند يقول الشعوب تحت الاحتلال والاضطهاد من حقهم أن يناضلوا بكافة الوسائل بما فيها الكفاح المسلح. В устава на Обединените нации има текст, който гласи, че народите, които са под окупация, имат правото да се борят за своята свобода, включително и с оръжие, с въоръжена борба. يعترف لنا بحقنا بالمقاومه. Което означава, че международната общност признава, че имаме право да се на съпротива и на борба с окупатора. والكفاح المسلح يتخذ كافه الاشكال. А въоръжената борба приема всички форми. وكذلك التكتيكات. И тактики, разбира се. وكذلك ايضا من حقنا ان نقاوم باساليب مختلفه سياسيه وثقافيه وايضا عنيفه. Така че, освен това, имаме право да се борим с различни средства, както политически, така и тактически, така и с дори по въоръжен път. Където има окупация, там има, разбира се, и съпротива. Това е едно съвсем естествено, нормално уравнение. Означава ли това, че вие оправдавате изцяло терористичните актове в Париж, където загинаха около 130 души и този преди няколко месеца в Брюксел, също с десетки жертви. Говорим за актове на ислямска държава, която може би изповядва същата идеология като вашата. Ако интервюрам някой от тях, може би ще каже същото тук в студиото. Хум ла юлинун ман хум. Ауален, валейсат ла хум кадия, хум ирхабиюн. Не, те изобщо не казват кои са в действителност, първото, което е, а второто е, че те нямат кауза. Това са терористите. Това е катил, факт. Лейсат лаху сифа охра. Илля катил мужрим ирхаби. Този, който избива невинни хора, той единственото нещо, което можем да кажем за него, е, че убиец, престъпник. Вал ихтилал ил Исраили ли Фалестин, ал джунуд вал мустаутинун, яктулуна ал абрия, من نساء وأطفال ورجال وشباب هكذا حصل في غزة والآن يحصل في الضفة الغربية أيضا. При нас какво е положението? При нас колонизаторите и израелските военни убиват невинни хора, мъже, жени, деца. Това става в Газа, това става в момента и в Западния бряг. نحن أدنا بشكل واضح التفجيرات التي حصلت في فرنسا وفي بروكسل. Осъдихме, заклеймихме съвсем ясно терористичните актове в Брюксел и във Франция. И навсякъде по света, където и да било по света. Това означава ли, че по света тероризма трябва да бъде, това може би и... След малко ще задам следващия въпрос. Трябва да бъде разделен на политически тероризъм и обикновен терористичен акт, без идеологически, идеологическа база или последици. Била ей каида у асас идеологи, фикри. Ла, унаки, яни, фи каида фикрия, айдан. Хия тадмир ил муштама. Ази каида фикрия, айдан. Разбира се, има идеологическа база в случая, а именно разрушаването на обществото. Ва ирхаб ид дуал, хуа ал ахтар. لأنه يخلق هذا الإرهاب الآخر. Тероризма, който извършват държавите, е по-опасен, тъй като той води до другия вид тероризъм. الاحتلال هو إرهاب. Тъй като окупацията е вид тероризъм. الحصار هو إرهاب على الشعوب. Това е вид, окупацията е тероризъм спрямо народите. Сега ще дам думата на господин Велков. Много интересна теза се разви тук в студиото. Кажете вие, като човек, който така дълго време се занимавате с антитероризъм, дали подобна трактовка и дали разликата между един борец за свобода и терориста е толкова малка и всичко зависи от, как да кажа, от това в коя държава живее или каква цел е постигнал? Аз съвсем кратък ще бъда. Бих искал да кажа първо, че Лейла
не е първата жена в света отвлякла самолета, единствената жена в света, която отвлякла пътнически самолет. Това е вярно. Така. И че нейния опит се изучава. Така. Лично хората, които аз обучавам, когато говорим за въздушен тероризъм, всъщност тя поставя с нейния акт етапа въздушен тероризъм. Но мен ми струва, че тук малко предубедено подхождаме, едва ли не някой очакал да влезе с този автомат в студиото. Той, между другото, е българско производство. Тоест, това в Сопот ли е правен? Или в Казанлък? Значение, но българско производство е. Сега, относно видовете тероризъм, ние нямаме време да говорим, разбира се, но би трябвало да се каже, че може да се разграничат видове тероризъм по признак мотивация на извършителите. Но не като резултат. И може, да, не като резултат, но можем да кажем, че особено в горещите точки, често пъти терористичните действия са в отговор на вече проявено насилие. Да. И могат да се класифицират и като въоръжена съпротива с терористични похвати. Госпожа Халет беше една от първите, които осъди актовете срещу кулите близнаци. Между другото, същото е мнението и по отношение на ислямска държава, на Даеш. Но имайте предвид, че времето, когато Народния фронт извършваше такива операции, е съвсем в друга фактическа реалност. Това са годините малко след първата израело-арабска война. 69-70. Мисля, 67, да? Да, точно така. Времето, когато арабите изпитаха унижението на поражението, и че сега би трябвало вече да говорим в съвсем друга посока, именно посоката на помирение, посоката на преговори, с изключение, разбира се, на това чудовище, което наричаме ислямска държава. Така че аз също съм благодарен, че тя дойде тук и пожела, макар и за един ден, да бъде гост на дружеството, което аз съм съпредседател. Но интересното е, че се срещаме тук с човек, който е легенда за арабския свят. А, мисля, че и за света даже. Някой нарича Че Гевара на арабския свят. И аз дори и казах, че до година може да я поканим да засреща вече и с студенти. Ние не търсим никаква политика в случая, а говорим за чистата технология на тероризма като действие. И тя също споделя мнение, че няма кауза, която да оправдава убийството на невинни хора, особено на деца. Нищо страшно няма в присъствието на Лена тук. Сега, госпожо Халет, ако се върнем 45 години назад и от гледна точка на вашия житейски опит сега, вие бихте ли повторили в онази ситуация същите действия, които тогава предприехте? Имам предвид с отвличането на самолет, търсене на политически цели и дивиденти от всичко това. دعني أقول لك أنها أن تلك العمليات هي كانت فقط تكتيك بلحظة سياسية معينة. Тази операция беше едно тактическо действие в определен важен политически момент. نحن شعب تعامل العالم معنا على أساس مجموعة لاجئين فقط. Тъй като ние сме народ, който светът, на който светът гледа като група от бежанци. ولم يتعامل معنا على اساس شعب احتلت ارضه. А не като народ, чиято земя е окупирана. فقدم لنا فقط الملابس المستعمله والخيم وبعض المواد الغذائيه. И така че ни предоставя само стари дрехи, палаткови лагери и малко храна. ولكن بعد عام 67 احتلت اسرائيل باقي الارض الفلسطينيه. Но след 67-ма година Израел окупира останалата част от палестинските територии. Кана лабуд ан наъмал шайан, бима аннана ла намлук васаил иълам, аллати юсайтър алейха ас-сахайна ва ад-дуъл ар-расмалия. И трябваше да направим нещо, тъй като не разполагахме с медийните средства, с които разполага
я разполагат сионистите и капиталистическия свят. Заради това бяхме принудени да извършим тази операция. Искахме просто да поставим пред света нашата кауза. Да бъдат освободени политическите затворници от израелските затвори. وفي نفس الوقت أن نقول للعالم اسألوا من هم الفلسطينيون. И в същото време да кажем на света, попитайте кои са палестинците. نحن لسنا فقط لاجئين. Ние не сме просто бежанци. ولكننا شعب يريد العودة إلى وطنه. Ние сме народ, който иска да се върне към своето отечество. كان هذا واضحا وقد أطلقنا سراح معتقلين من السجون الإسرائيلية نتيجة هذه العمليات المحدودة. И това беше ясно и успяхме наистина да постигнем освобождаване на палестинските затворници от затворите чрез тази операция. أننا عملنا هذا العمل بشكل نظيف جدا. أعلننا من نحن ونفذنا دون أن نؤذي أي إنسان. И важното в случая е, че ние постигнахме това без да причиним щета на който и да е човек. Ясно дефинирахме кои сме ние и изпълнихме операцията без да има жертви. Тогава светът се осъзна и започна да се пита наистина кои са тези хора. Вие виждате ли наистина толкова силна причинно-следствена връзка между онази дейност, която и Националния фронт и ООП развиваше, която вие наричате освободителна, а светът нарича тероризъм. И фактът, че сега държавата Палестина е член на ООН. أعتقد أن الذي أطلق هذا الوصف علينا هم أعداؤنا أنفسهم. هم قالوا عنا إرهابيون. ونحن نقول أنهم هم الإرهابيون. فالعالم عليه أن يدرس أو يقرأ الواقع جيدا. Смятаме, че именно враговете ни лепнаха този прякор, че ние сме терористи. Ние не сме терористи. Ние смятаме тях за терористи и света трябва много ясно да разбере това. والسؤال ما زال قائما من هم الإرهابيون هم المحتلون الصهاينة هم الذين يشعلون الحروب أمريكا تشعل الحرب في هذه في بلادنا هم داعش والقاعدة هؤلاء الصهاينة الجدد الذين يحملون رايات الإسلام ويقتلون الإسلام أنفسهم إذن يعني الإرهاب واضح بالنسبة لنا. Тероризмът е съвсем ясен за нас. Това са държавата окупатор, това са Америка, която в момента води войни на нашата територия, това са Ислямска държава и Ал-Кайда, които всъщност са новите ционисти, които воюват от името на Исляма, но всъщност воюват срещу него. 6 милион палестини лаже махрумун мин ал-ауда ила Филистин. 6 милиона палестинци в момента са бежанци и не могат да се върнат в родината си Палестина. Алейса хаза ирхабан? Не е ли това тероризъм? Мин ажли ан ла накун фи ватанина? Това да ти забранят да бъдеш в своето отечество. Байнама Исраил тастажлиб унас муатинин мухталифин мин дуал мухталифи ли яишу фи буютина ва фи мазариина ва фи шавариина. ويرفضون عودتنا الذي كان شرطا لقبول اسرائيل عضوا في الامم المتحده هذا بقرار الامم المتحده 194 нели престъпление нели тероризъм това че в същото време израелците пък събират хора от целия свят граждани на други държави и ги слагат в нашите домове в нашите на нашите ниви да работят изобщо да заемат място, което ни се полага на нас. Не трябваше ли именно това да е условие, да се върнат, да се позволи на палестинците бежанци, да се върнат в своите територии, условие за приемането на Израел в Обединените нации, което е решение резолюция номер 194?
العالم اعترف بإسرائيل دولة في الأمم المتحدة ونحن ما زلنا لاجئين، وإسرائيل لا تنصاع لقرارات الأمم المتحدة. Светът призна Израел за член на Обединените нации, а в същото време ние сме просто бежанци. А Израел изобщо не се подчинява на резолюциите на Обединените нации. Господин Мусов, да кажете, това разграничение е интересно, което направи нашата гостенка тук, между техния тероризъм и тероризма на Ал-Кайда и на Даеш, и това, че според тях дадени държави се занимават с терористична дейност, в науката признато ли? В науката за антитероризма. Разбира се, че е признато. Най-опасният вид тероризъм, това е държавният тероризъм. Тъй като това е терористична дейност, която се извършва с знанието на държавата, по нейн замисъл, с цялата им мощ. Така че има такава разлика. С определена умисъл. Разбира се. И той е политически тероризъм, защото или цели... А може ли да дадете пример за такъв държавен тероризъм сега? Сега, в момента? Да. Ставам на страна ислямска държава, защото тя едва ли е някаква държава, не, все пак. Не бих казал. Тя не може да бъде пример в случая. Мога да се дадат. Може да се даде пример, разбира се, с онези държави, където управленията, стремейки да се задържат на власт, или да завземат власт, извършват терористични действия. Или подлагат на геноцид своето население. Разбира се, това беше правителство на талибаните в Афганистан. Факт. Разбира се, има и все още има режими такива. Добре, кажете обаче науката какво казва. Трябва ли да оправдаваме дейността на палестинските организации преди време, които бяха определени като тероризъм? И да не ги сравняваме с това, което правят Ал-Кайда и Даеш? Разбира се, тъй като тук мотивите, подбудите, идеологическата основа са съвсем различни. Но това е субективната страна. От обективна страна резултатите пак бяха горе. Не са такива резултатите, тъй като, да кажем, Народния фронт за освобождение на Палестина отдавна е политическа партия и не извършва подобни действия. Вече, да. Да. А докато Ислямска държава не виждам какво друго може да прави, освен да реже глави и да завоюва територии. Да. Би трябвало да правиме разлика. Още повече, че самата госпожа Халет го казва и тя много добре съзнава разликата във времето, целите и задачите и сега в това, което се намираме. Сега сме в условията на друго предизвикателство. Доколко тя е била оценена тогава, говори решението на британското правителство да я замени за 12 британски граждани. Да. Това е много важно, между другото. И според мен тероризмът не е един и същ. По различно време, по местата, където се проявява и най-вече по мотивите на неговите извършители. Имаме и ние, има и такива организации, които в това време също са вършили терористични действия, но не са били палестински. Има и такива в България, както ви има и германски, ние помним. Има и италиански и така нататък, и турски организации. И японски, и какви ли не още. А между другото, тъй като се прави паралел между ислямски тероризъм, какъвто без съмнение се представя тероризма на Даеш, и Народния фронт, дума не може да става, защото лидера, дългогодишният лидер на Народния фронт, мъченика Жорж Хабаш, беше християнин. И в тая организация и сега членуват много християни. Така че не може да говорим изобщо за ислям там. Сега искам вас да ви върна години, малко години назад. Въпросът ми е по-скоро политически, не е свързан с това, което сте правили на младини, както се казва. Спомням си, вие ще кажете точно коя година е била, защото в момента няма да бъда коректен, ако я кажа аз, може би ще сбъркам. Спомням си един изключителен видеорепортаж от Вашингтон, мисля, че беше, където пред очите на американския президент, мисля, че беше Бил Клинтон, и Ясер Арафат, и сега вие ще ми кажете дали това беше Исхак Рабин или Менахем Бегин, не знам кой от двамата беше, си стиснаха ръцете за първи път. Помните ли този кадър?
Кой от двамата беше? Исхак Рабин. Исхак Рабин. Шимон Перес. Това беше... И Шимон Перес е бил. Значи това беше исторически акт. Признавате ли? Да, можем да я разглеждаме в политически, в историческия контекст. Лакиннаха лам такун алхутва тарихия ли салих аш-шаъб аль-филистини. Но не е историческа стъпка за в името на палестинския народ. Защо? Лимада? Лианна Исраил лам талтазим бай банд мин бунуд аль-иттифакат. Защото Израел не спази нито една клауза от споразумението, което се подписа нито тогава. Една. Нито една. Ла бенд. Нито една клауза. Ал-ан Исраил бад иттифакат Осло, валати лам такун фи зарф сияси мунасиб лиш-шаъб аль-филистини. Сега, например, Израел след споразуменията в Осло, всъщност, наистина, тези споразумения не бяха в полза на палестинския народ. والراعي هو الامريكي الذي يسند اسرائيل كحليف استراتيجي له. И това е под американска егида, Америка, както знаем, подкрепя Израел като свой стратегически партньор, съюзник. مضى 23 عام على هذه الاتفاقيه. 23 години минаха от подписването на това споразумение. Какъв е резултатът? اولا اسرائيل نصبت سلطه او هناك سلطة الآن فلسطينية أحد مهامها الرئيسية أن تنسق أمنياً مع إسرائيل. Тъй като в момента една от основните задачи е да се координира в сферата на сигурността, да има координация между двете страни, между Израел и Палестина. أن تمنع أي محاولة لمواجهة السياسات الإسرائيلية. Което означава да се попречи на всякаква, на всякакъв опит за срещу насочен срещу политиката на Израел. Израил садарат ал-аради ал-филистиния ва банат алейха джидар. Израел окупира, завзе територии, палестински територии и изгради на тях стена. Израил садарат аради ва табни алейха мустаутанат. Изе територии на хора и направи на тях такива селища, колонизаторски селища. Израил тухаддим буютана. Израел разрушава нашите домове. Алаф ли буют ал-ан уддимат. Хиляди домове вече са разрушени. Израил тактали ашжарна. Израел изкоренява нашите дървета. Вашаннат талат хуруб аля аш-шаъб аль-филистини фи Газа. И три пъти вече води война срещу палестинския народ в Газа. وكانت الحرب الاخيره هي محرقه اجرتها اجراها الجيش الاسرائيلي ضد شعبنا في غزه. Последната, третата война беше нещо като холокост, извършен от военните израелци срещу нашия народ в Газа. Но тези действия на نتيجه من نتائج اتفاقات اوسلو. Това е един от резултатите на споразуменията от Осло. محكمه العدل الدوليه ادانت بناء الجدار والمستوطنات واعتبرته غير شرعي. Международният съд осъди изграждането на такива стени и на такива колонизаторски селища и ги обяви за незаконни. ويغطي هذه السياسات ويبررها الولايات المتحده الامريكيه. Но САЩ оправдава тази политика и по този начин помага на Израел. Израел до ден днешен не е получил наказание за престъпленията си. Защо? Това аз не мога да ви отговоря защо не е получил, но действията на Израел в никакъв случай не са провокирани от поведението не на държавата Палестина, а по-скоро на хора, които действат от нейно име. Не е ли това отговор на палестински действия против Израел? Защото ако тук имаше техен представител, той в никакъв случай нямаше да се съгласи с това, което вие казвате.
لم يوافق على ما قلته أنت. هم يحتلون أرضنا، ما زالوا يحتلون أرضنا، وبالتالي من حق شعبنا أمام هذا الإجرام اليومي بحق أبنائنا وأولادنا ورجالنا ونسائنا في السجون وفي خارج السجون أن يواجهوهم بما هو متوفر لديهم. كان في عام 87 كانت الحجارة هي المتوفرة. كم قتلت إسرائيل من أبنائنا في الشوارع؟ آلاف. Разбира се, при положение, че Израел е окупирал нашата територия, продължава да я окупира, какво остава на народа, какво остава на мъжете, на жените, на децата, тези, които са в затворите и извън тях, какво могат да направят? Могат да се защитават, да защитават земята си чрез наличните средства. През 87 година това бяха, например, камъните. Алкинесът ал- Исраили. Така наречената интифада. Първата интифада. Да. Сеннат إسرائيل الكنيسة قانونا يحاكم الطفل بعمر 14 عام إذا أطلق حجرا على أساس أن هذا خطر، ويحاكم بين 3 إلى 20 عام. بين 3 و 20. بين 3 سنوات إلى 20 عام من يضرب حجر من الأطفال. Хиляди са хората, които са намерили смъртта си по улиците в резултат на действията на израелската войска. Между другото, израелският парламент, Кнесетът, е приел закон, с който, според който дете на 14 години, което е хвърлило камък срещу военни, може да бъде наказано с затвор от 3 до 20 години. Тоест се инкриминира се това деяние. Разбрах. Добре, накрая да завършим с вас. Кажете в крайна сметка от това, което тук водим като разговор, изглежда в Близки изток мир в скоро време въобще да не очакваме близките 50-100 години. Така ли излиза? Поне аз оставам с такова впечатление. Стеглива прогнозата във въпроса ви. Така ли? 50-100 години. По-скоро бих казал по-близо до 100. По-близо до 100, нали? До 50. И това е по обясними причини. Но за да не губим без това краткото време, аз ще кажа, че това, което чуваме тук, се покрива и с едно от определенията за тероризма, а именно, че той може да бъде и въпрос на гледна точка. Какво ще реши гледната точка? Може ли да бъде оправдан тероризма? Ами, изцяло. Има тези, при загинали хора. Тези, които го извършват, смятат, че това е оправдано действие. Да. Онези, които сме против него, смятаме, че не може да има идея, която да оправдава подобно действие. И аз затова казвам, че може би е дошло времето, когато трябва да се седне на масата за преговорите и да се разбере кой какво иска. Защото иначе перспективата е тази, която вие казахте. Повече от 50 години. Повече от 50 години. Еми повече от 50-70 години продължава вече проблема в региона. Да. А сега той е задълбочен и от новите горещи точки Сирия и Ирак, разбира се. И ще се нагнетява и в последствие. Добре, аз накрая имам един последен въпрос към госпожа Халя. Искате нещо да добавите ли? أود أن أقول هذا البلد بنى الاحتلال التركي شهد ثورة وشهد نضالا وأذكر مما أعلمه أن البطل البلغاري خريستو بوتكوف هو من أبطال هذه الثورة. هل يقال عنه إرهابي ويدافع عن وطنه ويدافع عن شعبه وعن أرضه؟ هؤلاء نحن نتمثلهم، نتمثل هؤلاء الناس، نتمثل نيلسون مانديلا، نتمثل جيفارا. هؤلاء مناضلين، من حقنا أيضا أن نواجه من يضطهدنا ونواجه من يحتل بلادنا ومن يحاصر شعبنا في غزة ومن يقتل أطفالنا لأنهم يرمون الحجارة. هؤلاء هم إرهابيون ونحن المناضلون من أجل الحرية. Тук в България по времето на турската окупация, не е ли за вас герой Христо Ботев,
който се е борил за свободата на своята държава, на своята страна, на своя народ и е отвлякал, да, да. Веднага мога да... Ако въпросът е към мен, аз веднага мога да отговоря на този въпрос. За нас пример са такива хора като него, като Нелсън Мандела, като Че Гевара. Това е примера за нас. Не може да живеем в държава, която окупира територията ни и убива дете, само защото... Понеже стана дума за Христо Ботев. За българската история той е на първо място велик поет и велик революционер. Според европейската историография, това е първият терористичен акт в най-новото време. Да, отвличането на кораба Радецки. Така че разликата е горе-долу същата. Но аз искам да завършим с вашата оценка за един друг терористичен акт, който стана тук на територията на България преди 4 години. В Сарафово, където беше взривен един автобус и загинаха десетки евреи, невинни хора, дошли на почивка тук, като все още ние не знаем кой е автор на този атентат. И български граждан. И един български граждан. هل تدينين هذه العملية؟ أنا لا أعرف أيضاً من قام بها ولكن أريد أن أذكر بأن الصهاينة هم الذين قتلوا برنادوت المبعوث الأممي إلى القدس ثانياً هامرشولد هو أيضاً كان الأمين العام للأمم المتحدة قتله الصهاينة أيضاً هم فجروا سفينة مهاجرين من اليهود إلى فلسطين من أجل أن يكسبوا عطف العالم هم يفعلون أي شيء من أجل أن يدينوا طرفاً آخر من هو الطرف الآخر؟ لا القضاء أعرفهم ولا نحن نعرفهم إذن نحن بتحليلنا وبتاريخهم المليء بالجرائم نقول هم يعملون ذلك من أجل أن يحرضوا القيادة البلغارية والشعب البلغاري ضد الفلسطينيين. Разбира се, и аз не знам кой е извършителя, но предвид факта, че именно Израел е отговорен за атентата за убийството на Бернадот, пратеник на ООН в Палестина, както и че те извършиха терористичен атентат върху кораб, който превозва еврейски емигранти към Палестина и след това насочиха обвинения, обвиниха нас за това, за да спечелят симпатиите и съжалението на целия свят. Това е техния начин на действие и имайки предвид тази дълга история от престъпления, извършени от Израел, то наистина може и те да са отговорни да за този атентат. Някакво заключение, ако искате да кажете, и приключваме. Не, вие гостенката. Да, добре. Благодаря ви много за това участие. Успех ви пожелавам тук на територията на България. Какво предстои в предаването?